финал, Сара. Сара Сюзет Намба атакува безмилостно финала като истинска музикална мамба. Да чуем какво мислят треньорите. Има ли тя таланта да спечели това невероятно шоу? Да започнем от Влади. За пореден път се залепих за стола. Взривоопасно изпълнение. Благодарим ти, Камелия. Това беше едно огнено изпълнение, всички видяхме. Още когато чух гласът ти, който ме накара да се обърна, знаех, че ти ще си финалист. Благодарим ти. Иван Лечев? Няма какво да се каже. Супер. Страхотно. По-добре ли се справи от Радко? Стигаре! Справи се страхотно. Благодарим ти. Поли. Сюзет, ти си моя победител! Ще успее ли една филипинка да спечели гласът на България? Отговорът зависи единствено от зрителите.